кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Доброволен труд, минимум разходи и максимум въображение. Това се оказва достатъчно, за да се оформи кътче за отдих в един от кварталите на село Яворница. При условие, че става въпрос за запустяло с години място, от което днес няма и следа. Прилежно оформени подходи, креативност при изработката на маса и столчета. Това виждаме сега. Да, наистина тук беше едно запустено място с змии, какви ли не животинки. Но благодарение на идеите и участието на хората се случи това, което се вижда към момента. Макар и в не толкова официален и висок стил място, то е прилично и достъпно за, както за деца, така и за техните родители, баби и дядовци. По-малко средства, но повече идеи, както казвате, са вложени. През тази година така ли ще продължи в село Яворница, господин кмете, хората да дават средства да участват с доброволен труд, за да се благоустроява? Да, тук сме направили, може би, от нищо нещо, с съвсем минимални средства. Плочките сами виждате, те са от детската градина, там се преработи една алея, взехме ги, преработихме ги и се получи това нещо. Другото е пясък, който също не струва пари. Питате ме за годината, може би така ще продължиме. Ентусиазма при хората в селото го има, желанието за подобряване на условията им на живот ги има. През годините именно инициативността на жителите на село Яворница, обединени от кмета Стефан Вангелов, има основен принос за благоустроените улици и оформени тротуарни площи. Взаимното доверие и желание да имаме по-красиво село ни водят винаги, казва Стефан Вангелов. Внесохте ли докладна за 2023 година за това какво искате да се случи в инфраструктурно отношение в село Яворница? Ние внасяме всяка година докладна. Те са един вид дежурни докладни, но базата от тези докладни не се изпълнява и на 50%, да кажем, от колегите, които внасяме. На мен ми е чудно, например, съветниците как ще гласуват предстоящия бюджет за година 23-та, след като поне в Яворница един съветник не е дошъл да попита кмета или дори да не ме питат, мен да питат хората. Имате ли нужда от нещо? Каква нужда имате? Материали, средства и просто да усетиме, че тук има живот и извън времето на избори. Това си пожелавате? Да, пожелавам си го, макар че в интерес на истината съм песимист, но все пак трябва да имаме и доза оптимизъм. И оптимизмът при мен идва основно от подкрепата на хората. За миналата година колко улици успяхте да направите? Колко бетон? За миналата може и да не съм много точен. Направихме 3 улици. От общината ни бяха отпуснати 60 кубика бетон и мрежа. И от хората имаме поне 80-90 кубика бетон. Плюс всичко това е изработено пак от труда на хората без пари. Разчитаме много на собствените си усилия, ще бъде така и през тази година, обобщава кметът на село Яворница. Запазва си оптимизмът, че ще бъде по-добра 2023 година. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.